И здравейте, потребители! Днес ще ви покажем четвърти епизод на нашата поредица. Както знаете, миналия епизод направихме нива, от която за храна. През това време поиграх си малко и намерих тикви, морков и картоф. Така че да имам там в нивичката. Така, не представя си нямам къде отивам да копая. Да вмери айрон кирка, защото не се знае какво ще намеря, примерно голд или айрон. Не, че каблстоун кирка не може да си копае такова, но така, не представя си нямам къде отивам. Абонирайте, лайквайте, не представя. Извинявам. Къде отивам, ама който е? Дъма, what the fuck. Супер. Така... сега се връщам. Извинете. Ето ме, върнах се. Трябваше да оправя едни неща. Кол. Този път ще да го изкопая, защото ми трябва доста кол. Нямам вече. И торчове нямам. И дърво. Имам клечки, поне да направя малко торчове. Така, трябва ми защото не се знае какво ще ме. Омага даймонд. Едно даймонд. Омага. Няма нищо. Вече 3 даймонд, колкото за кирка имам. Добре е. Напред си. Нямам. Накъде съм. Ще обикалям да търся нещо. Спаунер. Поне да намеря да има нещо в него. Дали има нещо? Дето и торча ще копам. Какво има? Като почне с това грабя и аз чак се дразна. Тук ще копам. Не трябва малко, не трябва става с кирка, ама не е нищо сега. То става много бавно копа за това. Ейде! Омраз така пък. Та кирка на брадва няма ми трябва, тъй че ще махна така инвентарито. Ляво или дясно накъде? Абе, качвам се нагоре. Няма да намеря нищо. Не знам, но как намерих дъма. Чуда се. What fuck? Не ми се рискува, ама за съжаление ще трябва да рискуваме. Не, аз мисля, че съм купал такова. Мисля, че е нещо като спаунер. Защото тук е толкова светло беше. Принципно и тъмно спаунер. Да не падна някъде, защото не ми се рискува. Доста работи в мене, тъй че така, значи друго нещо отиваме, защото така нещо няма неща. Си паза айрон кирка, защото нямам друга. Така че ще търся други неща. Или пък да се изкача нагоре. Не, аз си отивам малко. Стига ми 3 дъма, колкото да си направя нещо, ама ще го пазя дъмата, защото аз съм бил до къщата. Супер. Даже не знаеш, че там зад кол имам дъма. Омага. Кога пък зад кол дъма? Така, айрончето на готово. Да си остават ценните неща са. 28 айрон за сега. 3 даймонд. Това е важно. Те спържоли трябва да ги опечем. Глас. Какво да ги правим тези прозорци? Да, сещам се. Флинт, откъде съм го взел? Аз не знам. Така, колко каблстон? Сега ще на... тиква.
Така, сега ще вземем тиквака. Тиквака, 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 тиквака. Може да ми трябва за нещо. Не, трябва ми яйце и май захар трябваше, да. Охо, пораснали са. Ще си направя малко захар, защото ще ми трябва и захар да си направя тиквен пай. Ако помня как се прави, защото май не помня. Така... 25, супер. Аз няма много хъба цялото, така да си посъда навсякъде. И после так му да имам повече. Ако изобщо реша да правя нещо с sugarcane. Да, за да ако намеря някакви крави, да ги такова... Опа, сори залага. Да ги привлича, ама... Как гледам няма да сега. Не съм свикнал с текстчер пака, както ви казах и ми е трудно. Дали сега е готов? Да чупим ли, да не чупим ли? Чупа. Не е готов. Значи другия път да знам. Тук има някакви тъпи овце. Така. Ще ми те... Ох, колко мръсък. Така. Те са доста дълги. Видях парсе. Ако имам готови моркови, супер. Така че ще направим други епизод сигурно. Някакво убежище за прасета. Сега щях да си правя... Да. Ще е захар. Ще ми трябва. Трябва ми яйце. После не знам къде ще си намеря яйце, ама няма нищо. Ще ми трябва все пак този тиквен пай. Ще ми трябват прозорците. Все пак, ако този епизод успея да си направя моя план, който искам да си направя, ще е чудесно. Така да пушим, че ме дразни. Така, къде беше? Тиква, яйце и захар. Да. И може по друг начин. Както ви показах, това е тиквен пай. Ще си го запазя. Той ще ми е от важните неща. Добре си намерих тикви, да мога да си посаждам такова храна. Сега мисля да видим дали ме е готов моркова. Не е. Тикви ще гледам после. Сега ще почна да правя за прасета и за изобщо за всякакви животни. Тук ще сложим два прозорца. Може би трябваше от другата страна. Да. В другия епизод ще ви покажем други неща. Както ви казах, Любаки са го няма. Малко скучно, но няма нищо. Така. Получава се добре. Страхотно. И сега остава само врата. Ама как ще намерим тази? Не, трябва да направя една порта. Или врата или порта, не знам. За каквото имам дъски. Опа. Портата иска по-малко неща, отколкото вратата, но с врата ще стане по-готино. И ето, тук вече ще си слагам прасетата. Уютно е. Гордо. Така. Гордо ми е прилепнал до къщата, но няма нищо. Така, мисля да направя още едно нещо. Така. Табум, табум, табум. Ей това ще го чупа. Ей това. Мисля да го чупа. Тук е една врата. Да сложим. Ей така. Така дали ще мога да смущам? Да, супер. Ще е една врата. Еми, довиждане. Лайк, комент, естествено. И така, от мен довиждане.